Сега, за един частен случай, който искаме да коментираме, за съжаление нямаме повече време за зрителски въпроси към вас. Става въпрос за студента по право от Великотърновския университет, който протестира срещу системата за дипломиране на бъдещи юристи у нас. За 2 месеца Николай Михайлов е сигнализирал 16 правни институции, след като от вуза отказват достъп до писмен от държавен изпит. Отговор петокурсника получава преди 2 седмици от омбудсмана Константин Пенчев. Какъв е той и ще има ли промяна в процедурата с дипломиране? Нека да видим. 27-годишният Николай Михайлов полага успешно първите 2 държавни изпита за дипломирането си като юрист през октомври миналата година. На третия обаче получава 2. Същата оценка получава и на поправителната сесия през февруари тази година. Иска достъп до писмената си работа, но такъв му е отказан. Наредбата не е установила ред и процедура, по която става запознаването с вече оценените писмени работи. Не е предвидена процедура, не е предвиден и начин, по който да се съхраняват тези писмени работи. Така че не бих могъл да дам възможност на Николай Събев Михайлов да си провери работата. Тогава петокурсникът решава сам да промени процедурата по провеждане на държавни изпити. За 2 месеца изпраща жалби до 16 правни институции. Първият отговор, който получава, е от омбудсмана на Република България. В което писмо той изразява следното становище, че приложеният от университета подход нарушава правата на студентите, тъй като влиза в разрез с принципите на откритост, прозрачност, яснота и обективност при прилагане на критериите за оценяване на изпитните работи. Явно ще бъде променена процедурата за провеждане на тези държавни изпити, защото тя на практика не е достатъчно прозрачна. Михайлов сигнализира и Сметната палата и Агенцията за държавна финансова инспекция, тъй като се съмнява, че университетът генерира печалба от таксите за държавни изпити. В Великотърновския университет има една такса в размер на 450 лева по 3 правни науки. В случая не съм издържал единия изпит. За следващо явяване аз пак трябва да заплатя тази съща такса. В тази връзка съм написал също един сигнал да проверят и да установят на какъв принцип са образувани тези такси. Въз основа на какво, после как се разпределят. Ректорът на Великотърновския университет заяви, че все още не е получил официално писмо и не може да коментира случая. Очаква се до дни Николай Михайлов да сформира фейсбук група и да стартира подписка в подкрепа на своите искания. Малка поправка. Имахте корекция към това, което чухме? Не, аз казах, че първо съм писал на ректора също писмо, така че предполагам, че поне от мен уведомен за случая. Вижте, оказва се следното, че наистина в един 21 век, 2015 година, всичко е публично, всичко е гласно и в един момент се оказа, че изпитите продължават да бъдат някакво таинство, което са били не по мое време, по времето на баща ми, Боже го прости. Тоест, никой не може да разбере защо е оценен по някакъв начин и кои са критериите. Защото не се разбереме. Когато става дума за казус, когато става дума за тема по литература, там малко обтекаемо критериите. Но когато става дума за казус това е задача. Правна задача, която студента решава по някакъв начин. Значи, той е напълно прав да каже, искам да видя кой е верният отговор. И то не става дума, професор Сивков казва, ама ние не ги пазим тези работи, няма такава наредба. Но то става дума на другия ден не излезе решението на казуса, нали излезе след 6 месеца. Защото аз имах сигнали, че изпит за младши съдии дава се казус. Различните комисии изпитни имат различно решение на казус. То всеки от тях си има някакво свое решение на казус. И ти, ако попаднеш в една комисия, ме получи 6, в другата 2. Това го знам. Ако ме питате, мога да докажа, казвам не мога. Защото тези неща се говорят по коридорите и никой не може да ги документира. Трябва да има унифициране. Когато на времето направихме изпит за административните съдии, аз го организирах, имаше 10 казуса. Както се прави обикновено 10 казуса, бъркат се и така нататък. Аз ги натарях всичките състави и казусите да се съберат и да кажат и на 10 казуса да си напишат всеки кой е отговора верния. Да не стане от такова нещо.
В случая очевидно няма отговор на казуса, няма в наредбата. Верно, че няма. То няма и законово изискване. Освен това имаме автономия на висшето училище. Това също е верно. Но ние сме, повтарям, 21 век, 2015 година. Дайте малко да погледнем нещата. Ето искам да спомена в сайта Правен свят. Имаше онзи ден, коя беше, публикуваха вярното решение на казуса на изпита за нотариуси. Така се прави. Защото аз мога да имам две, защото преподавателят го боля от главата. Но когато аз видя, че съм дал този отговор, който е дала и комисията, тогава имам право да питам защо получавам двойка. И поредният абсурд, трябва ли да си студент по право или юрист, за да можеш да си защитиш правата в такива случаи, в които ги нарушават, защото до там го докарахме май. Вие пак не можете, вие получите двойка, аз съм имал много такива жалби, получава двойка на изпит за нотариус, казвам, аз съм отговорил като по учебник, няма сила, която може да преразгледа в България, като може да преразгледа оценките. Добре.